Фрујака спомени свештени, де моја дух сега се губи, се твоја образ вожделени, духот ми мајку среща, люби. Ти луката си ми лулава, с песни жалостно упојни, над мен во цели нощи бдяла, през моите нощи безпокојни. По твоето крило растял съм, наяквал съм под грижи мили, от твоята реч и зор черпал съм и радост и духовни сили. Душата ми от теб научи да мрази, да обича страстно. От твоята душа засучи любов към всичко, тук прекрасно. Ти ме роди, но ти ми даде и светото то в теб блестеше. Ти и човека в мен създаде, ти два пъти ми майка беше.